Продължи ли? Да, бе. Паулото и ято малко навременно ми на това. Не, снимайте от моя телефон. Просто знаеш как. Това е светкия за това. Дай. Rock terrorism, extra arrest, sound vandalism. Нали бе? Аз се успокой малко. О, мой Бог. Не, то още снима. Ники, падна ти батерията докато се снима, брат. Да. Чу ли? Да. Примери, ето факънче. Тя ръки си умирам. Не, добре. И така гледай да не е стъпа целата. Това ли кепа? Кепа? Мизерия. Малко си да обаче. Я така поговори си, тегне едно парче. Сега пише година си. Пише Зиме 2012. Само че отчето страда от тази. Чето нищо не пише. Няма значение, аре човек. Али? Не, вали картите. Картите, вали. Да, нямаше и хванат повече. Ударят. Ще се ръковици. Аз не Кой се мисля? Не, защото нека през клип, когато те снимаха там с тесото. Да го спрем пасирам. Не знам. После нали го? Да бе, то ще снима. Аре, ще взем. Да, подирам това. И е тук на това. Сега ръкава си. Добре, кура.